казвам на всички участници в нашумелия вече проект в интернет SixVia. Това е поредният видеоматериал за този уникален проект и днес искам аз да ви покажа колко аз лично съм спечелил в този проект. За целта влизаме в менюто My Rewards, но преди това искам да ви кажа, че за да получите парите си, вие трябва да имате спечелени повече от $50. И това е така, защото фирмата е регистрирана в Канада и тя просто не може да изпраща дребни суми на различни сметки по цял свят. Но един път, когато спечелите повече от $50, вие автоматически можете да ги получите на сметката си в AlertPay. До сега аз съм получил $201.25, а номера на моята сметка в AlertPay е моята поща в Gmail. В менюто My Rewards вие всеки месец ще получавате подробен отчет за начисленията, които имате и за парите, които сте спечелили. Сега искам да ви покажа моята сметка в AlertPay, но преди това запомнете датата 08.07 и сумата от $201.25. Сега се намираме в моя акаунт в AlertPay. Най-отгоре е написано моето име Николай Георгиев и моята поща. И вижте, на датата 08.07.2010 аз съм получил от Ivin Investment Ltd сумата от $201.25. Ето и статуса на транзакцията Completed, което означава, че е завършена. А ето тук най-отдолу вие можете да наблюдавате и моя номер в SixVia. Ето 8668. Вижте, 8668. И така по този начин вие всеки месец ще получавате спечелените си пари. Искам да ви кажа, че този проект работи на 100%, парите наистина ги превеждат всеки месец без никакви задържания, а след това остава просто да си ги изтеглите през банкомата и да ги изхарчите. Горещо ви препоръчвам да се регистрирате в този проект, бих се радвал да работим заедно. Не се бавете, регистрирайте се, печелете. До нови срещи, от мен Николай.